Здравейте, приятели, това е третия епизод на нашата поредица на Serious Sam. И както виждате в момента, в втория епизод бяхме извън селчето, спасихме селището им и сега сме VIP гости, така се каже, в техния уж хотел. И сега пак трябва да пазим тяхната постройка, да го наречем замък. Така де. Вой, човек, къде бягаш? Не виждаш, че там ще издема. Човек, тук върху къщите, навсякъде сте ви, бе, изроди. Те с мангали с големите цици влизат от всякъде. Така, тук някъде трябваше да има кръв. Его къщата на вожда. То сигурно е бил прабаба му. Тук па прадядо. Така. Ето, кръвчица. Кой лежи там, како? Човек, как го целях. Ето го вожда, прилича на стара бабичка. Не, всъщност прилича на рапър. Я гледай, целият окичен злато. Тук, както виждате, държи някаква сопичка, като някой милионер с бастун. Ще добавим, че има корона, голяма златна обица и като цигански рапър един часовник. Това синия рапър. По принцип рапърите са черни, де, но той е син цвят, новия модел. Давай, рапър, стреляй! Ще видите сега как стреля. Маха с сопичката си, така. И кати сопата. Когато изстрелва от сопичката си, така са, изстрелва някакви си папагали, които се взривяват. Тоест проследяващи папагали. Много модернизирана техника. Проследяващи папагали жертвата си. Няма фърлим няколко гранатки, че ми става скучно без гранатите. Какво правиш тук, е? Ще смешават. Човек. Вижте какъв кожен салон има тос. Кожени гащи. Много добре им плащат на тез. Как няма да имат кожени гащи? Все пак те строят доста скъпо. Те не са обикновени гащи. Те са специална обработка. Я гледай, и синджирчета имат, ланци, те са голем пичаги. Направо жандармерията нищо не прави при тях. Делта гард. Сак ти пишката ще ти... Така... Човек ще го даря за пишката. Без пишката ти. Какво става, рапър? И вас, то сигурно танцува. То скът рапър танцува между другото. Така... Чакаме Дино. Тоест... Не, май не се казваш Дино. Не помня как се казваш. Да, Албино. И... Ето, много е гаден човек. Мразя го. Я направо... Не, няма да го запаля. Това направо, човек, ще пръсна базуката с 45 ракети. Ето, червен. Ето, пръсна го, човек. Тос. Ето батката, шефа им. Що го пазите, вече? Хора, направо. Направо. Що му удари, бе? Я. Тук вътре пак се провеждат мангалски битки за пияници. Още един. Ко се окичил тъй, бе? Я гледа само кизнаци. Като някой дърт пияница.
Ха. Ай, човек, без теб. Между другото, само една къща остана, май. Здрава. А, не, две. Какво стана с къщата на вожда? Вой, човек, не остана и спометът от нея. А, да. Това беше третия епизод. Дами и господа, очаквайте четвъртия. Чао, чао.